Здравейте, приятели! Отново сме в Разград. Поредният успешен кладенец. Няма свършване. Много вода. Значи на 6 метра и нещо излезе вода. Тя е към 7. Помпата вече работи половин час и няма свършване. Ето да покажа пак стана рекичка. Ето и директно в канала заминава. Много вода. Сега ще покажа и вътре самото кладенче. Егади излезе и баластра. Егади и баластрата. Много вода. Не знам дали се види. Се вижда, но страшно много вода. Него и собственика. Кажи две думи, бе. Доволен ли си? Не си ли? Доволен съм, как да съм доволен? Ти ме въдеш е доволен. Ако беше ракия, още по-лош ще е. Ракия ли? Еми за сега сме се научили само вода да търсим. А като почнем ракия да търсиш, ще се обадим. Защото след време ще бъде злато. Добре. Защото и време няма да е далеко. Да. И поскъпва, бе, с всяка година все повече. Благодаря, ако има някакви въпроси, питайте.